Здравейте ви, Vox 7, това е третия епизод на Happy Wheels, мини геймплей и така сега ще игра някое ниво, не знам кое, е това, лаборатори, но. Няма ли го моят човек? А, ето го. Така. Само напред. What the fuck? Трябваше да изчакам малко. Това чуфлеп иска да бяга. Малко се позабавя тук. Иде отзаде! Не! Мама ти го кук. Така малко по-бавно ще карам. Ето така. Ето. What the fuck? What? Мале? Как не паднах? Така, сега се успокоя малко. Ареснат само на крака, давайте. За какво правих тренировки? Дай, оу! Така не може да се играе вече и без тяло. Тренировките бяха на празно. Така, малко забавим! Станахме без глава. Този епизод ще е пълен провал и няма да мога да мина нито едно ниво. Стой! Фак бе, шибана машина. Хичо няма да чакам се. Е, малко ти чакам. Така, оп. Така се прави. Тренировките имат полза, така тук малко ще спрем. Така. Станахме сам. По-хубаво няма да го мъкна този чуфлек. Оо, стани, стани! Абе, ще играя друго ниво. И ще играя с друг човек. Ще игра с... Ако ми заради нивото, разбира се. Ето го. Ще игра с дядо Коледа. Дай. Но съм бавен, бе. Давай. Но как се прескача това се? Абе, той дебел букук. Освен да пие, де друг може ли, бе? Един скок не може да скочи. Ще играя на същото ниво, само че с моя любимец. То, сега ще ги настигна много по-бързо. Давай. Ето виждате как се прескача, не Соня. Дебел глав, дебел брадат. Шибан старец. Това са този сезон. За кого тренирахме, бе? Давай, бе. Бе, давай, бе. Да. Ето, ето, ето. Запазихме се на колелото. Прескачаме. И потъваме. Да видим, бе, ще може да го скачим. Абсурд. Опитвам се за последно и свършва епизода. Тези епизоди не са само за... Минавам нивата, да ви показвам, защото вие сте доста по-добри от мен, сигурен съм. Защото виждате, че аз нищо не правя. Но е само за фън, да ви забавлявам и надявам се, че го правя. Нагоре, бе. Не да ви показвам, защото съм сигурен, че сте по-добри от мен, така. На тази игра поне. Се засилим и напред. Така, сега ако умра ще спирам епизода, ако го мина нивото пак ще спирам епизода. Умрях. И това беше, очаквате четвърти епизод. До виждане и напишете едно коментарче.